Здравейте, казвам се Петър Александров и съм фитнес треньор в фитнес и спа центрови Пулс. Днес ще ви представя упражнението клек широк разкарач на 3D Smith машина. Упражнението клек с широк разкарач на 3D Smith машина се изпълнява по следния начин. Хващаме лоста, застопоряваме тялото, една крачка напред, освобождаваме лоста от куките, разкрачане на краката е малко по-широко от раменете, пръстите са изнесени в ляво и в дясно, гърдите са отворени, кръстът е заключен, гледаме напред, поемаме въздух, клякаме максимално додолу колкото можем, изправаме и повтаряме упражнението колкото пъти е нужно. Мускулните групи, които натварваме при клека с широк разкрач, са следните: бедрените мускули, седалищните мускули, отчасти гърба, така наречената core система. Препоръчвам да се кляка между 10 и 15 повторения с по-леки килограми за начинаещи и по-малко повторения между 2 и 4 серии.